целия Словения се провежда пожарникарска олимпиада, на която участва и мъжкият национален отбор по пожароприложен спорт на България. Отборът ни състои от 10 участници – Деню Денев, Росен Маринов, Георги Георгиев, Велин Иванов, Любослав Пашев, Йордан Желев, Михаил Костов, Марин Маринов, Христо Христов и Християн Христов, треньорът Мирослав Евтимов и кинезитерапевта Живко Хлойнев. На българските лъвове им предстои първо участие в олимпиадата в дисциплината изкачване на штурмова стълба на 20 юли. Припомняме, че в Казанлък за Купа Севтополис Георги Георгиев подобри собствения и националния си рекорд в изкачване на штурмова стълба с време 14 секунди и 22 стотни. Момчетата преди да заминат за Олимпийския форум в Словения проведоха подготвителен лагер сбор в морската ни столица Варна. По време на подготовката някои от състезателите показаха резултати, подобряващи техните лични постижения в индивидуалните дисциплини. В колективните дисциплини, на които бе отделено повече време, бе извършена стиковка на състезателите, подобрени бяха някои от елементите, което доведе до усъвършенстване на изпълнението им и реализиране на силни резултати. На пожарникарската олимпиада в Словения България ще бъде представена от общо три формации – отбор мъже, отбор жени и отбор деца – млади огнеборци. Младите огнеборци са от 9-то основно училище Панайот Волов в Шумен. В целия се състезават над 2600 олимпийци.